И сега гледате ли, и двете като гледат този клип, пазвам пламени и пламените нивка. Не, това няма много гледам. Ще играя на Фреди, но... Фак. Ти се махни. Наистина. Много трудно се играе, но не знам как се играе. Може, че я знам как се играе. Може Фреди да ме изплаши. Преди се щупех ръката, но не знам кога. Аре, зареди се! Ай, готово. Чика, качак. Гледат! Това е много трудно. Чакай, къде изчезна банито, бе? Ти какво? Как изчезнаха тук? Щупеха камера. Бъни. Ека. Как гледаме бънито? Вече тук. Чакай, не виждам ли тук бънито? Добре. Там е бъни. Чека да видим чика къде. Чика. Тя само чика обича на опици. Нет, тук, нет. Тя е наистина щупена камера. Ето я тук, ще затворя. Четвърта. Да, бъни пак е тук. Ето го Фреди. На. Не. Пак сте. Чека, как е щупена тази камера? Не знаех. Съм се Фреди. Чека. Тук. Чакай, Фреди изчезна. Фак. Shit. Фил. Добре, чукане тук и тук. Само бъни. Да, само бъни тук. Ами къде се изкрива чика? Не припитите. Кав звяр. Голям звяр. Не, тя е тук на 6. Няма не пуста. Ето чика. Да, той е тук. Добре, чика ли е там? Не. Припити се. Не, там е чика. Знам, че тук бъни. Не, тук е. Откъде го видях? Как изчезна? Не. Добре. Ти какво ще потири? Да, бъни е тук. Добре, чакай.
Айде бе, как удари тази чеката това нещо? Дай взем бъде. Пак това... Фреди изчезна. Ох, не изчезна. Пак щупи тази камерачка. Какво? Чека да видим бъде. Фреди. Чека, Фреди изчезна. Дюд. Гледай. Не. Няма да успя. Умираме. Нищо не работи. Фак. Вау. Това беше много страшно.